Нека бъда по-естествен. Здравейте! Това видео искам да ви демонстрирам как направихме едно лого за наш клиент и то просто кликна с тяхната аудитория, с потенциалните им, с бизнеса, с пазара, с хората, с които ще работят. Всичко това естествено е част от процеса, с който ние работим и съответно как ще ви покажа как достигнахме до там. Да започваме. След като вече съм говорил с клиента и сме уточнили посоката, дизайна, идеята, таймлайна и всички формални детайли, аз съм питал нужните въпроси за индустрията, за посоката, в която искат да се развиват. И вече тук преценям до каква степен клиентът е запознат с тенденции, лого, бранд, работил ли е с други дизайнери, не е ли. И за това, за целта правя визуален дек. Този дек за мен е много важен. Помага, изчиства процеса на работа и намира най-добре, помага на мен и на клиента да се синхронизираме на едно ниво и да започнем от тук нататък да изграждаме новите концепции. Това го правя много преди да съм седнал да скицирам. Просто влизам в интернет, сглобявам един борд, един дек с най-добрите практики за клиента, като примерно в случая коктейли, ще напиша в Pinterest, в Google, в Behance, навсякъде ще видя какви неща има за нарисувани, примерно ако е коктейли и клиента ми вече е казал какви ключови думи искам към какво да се фокусирам. Изговорили сме дали да е човешка фигура, дали да е чашка на мартини, на коктейл, дали да е шейкър. Тези неща сме ги обсъдили, но аз въпреки това мога да вкарам някакви варианти и пиша най-различни ключови думи, които могат да ми харесат, да ги сложа в дека, примерно. Ето това лого. Аз сега ще ви покажа дека, той вече е готов за клиента. Някой път може да направим по-подробно видео за това как изграждам визуален борд за клиента. Но в случая вкарвам няколко снимки, посоки, които могат да ориентират мен и клиента за това, окей, искам по този начин да се визуализира логото, да се стилизира, или искам да е с повече детайли, искам да е абстрактно, или искам да е супер графично, геометрично, изчистено, тънки, дебели линии. Тук това нещо го избистряме и правим нещо като mood board с colors, с typography, с tone of voice и всичко гледам да го вкарам тук и да го опиша. Сега ще ви покажа накратко как изглежда един такъв дек за мен и за клиента. В него мога да сложа примерни лога, които са от целия свят. Просто слагам различни индустрии, неща, които си мисля, че на клиента ще му харесат. Типографии, които също си мисля, че на клиента биха му допаднали, които да обсъдим на първо четене. И tone of voice, като тук мога да сложа и color palette, ако не сме говорили за цветова палитра, да добавя палитрата и да решим дали това е нещо, което клиента иска. И така помага този процес да се синхронизираме и визуализираме всичко заедно с клиента, преди да почна да скицирам и да губя ценно време в стреляне на посоки. Аз вече знам, окей, клиента харесва тази композиция или такъв тип лога, той харесва маскот или харесва typeface или харесва handwritten с ръка написани, ръкописни шрифтове. И тук е момента, в който това нещо става ясно. После с клиента сядаме и слагаме тикчета на всичко, което му харесва и на всичко, което не му харесва, слагаме минус или хикс, просто защото не искаме повече да си губим времето в тази посока и да експлорваме такива лога, които просто нямат смисъл. Така че това служи много добра работа. Използвам този процес и за веб дизайн и за всичко. Сега ще ви покажа скицирането и как достигнахме до страхотната идея, която кликна в клиента. Сега тук сме на фаза вече скициране. Започнах да правя типографско лого с различни интересни букви. Минахме през някакви заигравки с ръка, която държи чаша, наполовина празна, някой изсипва, човече, което танцува и се забавлява и пие, но решихме в крайна сметка, че тези концепти изхвърлят много посоката и стила и бранда в посока, в която не искаме. В крайна сметка този шрифт много ни хареса, но като тествахме различните концепти и изписване на логото, в крайна сметка решихме, че End Joy няма да бъде така, защото малко се свързва с Drink and Drive и затова направихме Drink and Joy с на Joy. И така минахме през
тази въртележка, като това доведе до нови скицирания. Тези скици ги виждате тук. Имаме няколко опита с различни коктейл чашки, които показахме, обсъдихме с клиента. Имаше допирни точки, но все пак нямаше тази искрица и нямаше го този клик да кажат: това е моето, това е логото, което искам да видя. Както виждате, тук дори направих няколко комбинации между печатен шрифт и ръкописен, за да намерим някаква посока, да е по-фън, да има някаква асоциация с, нали, че отиваш да се позабавляваш, да не е толкова корпоративно, нали, но и това не резонираше с клиента. Минахме към още скици, които пак тествахме различни типографски шрифтове, ръце, които си подават коктейли, само типографски шрифтове, различни комбинации на самото лого да е стакнато едно върху друго и то да си е типографското лого. Намерихме и този стил, който много им хареса горе с тип Great Gatsby, както виждате тук горе. Палми рисувахме, правихме толкова много неща, че искахме да изразходим всички възможности и да видим кое ще резонира най-много, и в крайна сметка клиента много искаше да види тази чаша на уиски, която е най-известна с коктейлите, нали, за мартини и други коктейли се правят в нея, но просто не бяхме сигурни кой концепт, тъй като е доста използван, нали, сред лого дизайна за такъв тип лога. И до тук процеса не доведе до нищо успешно. Дори когато преминахме в Вектор, нямаше концепт, който да кликне както ни се искаше. Така, това доведе до трети рунд скициране, който вече започна да избистря посоката и клиента и аз самия дори да виждам доста потенциал в това. Като започнем от този концепт тук долу, направих първо една чашка мартини с къс стълб, после удължихме стълба на чашката, защото изглеждаше странно. До нея просто наложих визуално още 3 такива чаши, защото трябваше да има и пинче в логото, трябваше да има чаша, защото, нали, те все пак идват там, където си ти, където е събитието, и съответно ние им доставяме коктейлите и фъна е от нас и те се забавляват. Това беше идеята за логото и за асоциацията, и този концепт, да го наречем номер 1, много се хареса и кликна така и в моите очи, в моето съзнание. И тук почнах вече на следващите страници да тествам този концепт, като правих различни чаши, да кажем, тествахме ги после и пълни и празни, но много ни хареса тази заигравка тук. Да кажем, че това е номер 2 и започнахме да работим над нея. Ето тя ни доведе до този концепт, който започнахме да рисуваме чаша, пинчето, друга чаша, и пинчето идеята беше и той да е асоциацията, че и то е чаша, нали? Но в последствие решихме, че това малко обърква и започнах тук да експериментирам само с една чаша и пинчето отзад, мартинито, маслинката, нали, както виждате, доста подробно извървяхме целия процес и тук на тази страница вече нещата започнаха да кликат. Нарисувах няколко варианта, още тук сме на тази страна, степенувах чашите 1, 2, 3, за да се даде акцент върху пинчето. Работих и само върху една чаша с пинче, защото те си харесаха много този концепт като хапче. Видяхме го на дека по-рано. Пробвахме и някакви по-геометрични фигури, но в крайна сметка ето това лого, тук долу, този концепт. На кой бяхме? Момент, само че трябва да се върна назад. 2 и концепт номер 3 най-много се хареса. Това кликна и в моите очи, и в техните. Направих няколко опции тук с бяло и черно, нали, с негативното пространство си играх и стана чудесно. Виждаше се пинчето, виждаше се чашката и въпросът беше вече да отидем на компютъра и там да пробваме, както виждате тук,
имам други лога, но тук на тази страна виждате вече по-завършено лого концепта, който снимах, качих в Илюстратор и ще ви покажа как завърших там. Искам да ви демонстрирам как, когато имаме много добра скица вече на хартия, одобрена, кликнала е, харесала се на клиента, много е силна, няма нужда да я тестваме повече. Направо вече решаваме как, сядаме и я изработваме. На която програма решим по избора, ние работим с Илюстратор. Решаваме дебелината, решаваме концепта, какъв ще бъде, съответно в случая имаме вече концепт. Няма какво да работим повече, просто техническата част изпипваме, как точно да бъде логото, дали по този начин да го направим с дебели линии. Ще видите как дали да използваме негативното пространство, за да изчистим концепта. Това вече се решава на тази фаза, като препоръчвам тук пак да не се стреля на посоки, а да работим над неща, които със сигурност вече знаем, че ще се харесат. И ето виждате, концепта е доста по... логото е, кажи речи, готово. И съответно само оставаше да решим коя част ще бъде черната, коя ще бъде от негативното пространство, как ще се образуват нещата. Съответно искахме и пинчето да довършим, за да се речи, че пинчето и то е някъде там. Съответно в процеса на работа просто решихме, че Lion би подхождал много повече на това лого вместо пинче и нещата станаха чудесни, както виждате. Още малко рязане, пълнене на логото и ето го нашия Drink and Joy. Лого дизайна въобще не е лесен. Това исках да ви демонстрирам с това видео. Не толкова да показвам техническите ми умения, това не беше целта на това видео, просто процеса, през който минава горе-долу всеки един проект с наш клиент, дали ще е за UX, UI, Web дизайн, бранд идентичност или лого. Ние винаги поемаме тези стъпки, първо визуализираме, първо показваме всичко лайв, с примери от света, с най-добри практики, да хванем посоката, да намерим точните неща, да кликнат. Тогава почваме да скицираме, да изясним, да избистрим идеята, концепта, да визуализираме вече всичко едно по едно и така изграждаме и надграждаме концепта, добавяме повече, но в началото винаги започваме от тук и свеждаме фунията надолу. Първо е морето от идеи, безкрайности, възможности и започваме с клиента ръка за ръка да вървим надолу по процеса, показваме, тестваме, работим, скицираме, визуализираме, действие. Клиента също е с нас, той взима решенията, казва това е супер, това не ми харесва, като го видях, кликна, но после нещо се случи, не ми харесва, не е моето, жена ми го видя, децата, колегата и няма да продължим с него, искаме нещо друго и така решението е 100% тяхно, 100% го искат и резонира с тях и резултатите винаги са впечатляващи. Аз лично много се гордея с всеки един проект от нашото портфолио и Drink and Joy беше пример за това, че с правилните стъпки, система и вяра и усет ние нацелихме много добър концепт, въпреки че видяхте доста скици, доста избор имаше клиента и различни решения. В крайна сметка просто ни доведоха до правилния концепт и действахме и го направихме и аз още като видях скицата не я бях показвал на клиента, но знаех, че това е логото. Просто го видях и кликна и си казах не. Кликна, използвам много, съжалявам, но видях логото и казах това е логото, върху него ще работя, векторизирах го, изчистих линиите, изчистих черно-бяло, негативно пространство, позитивно идея, показах я на клиента, тогава направихме мокъпи, т.е. реални примери как логото би функционирало на стена, на лого, на витрина, на бар, защото те все пак са подвижен бар и просто
стиснахме ръцете с клиента и всичко беше 6 точки. Това е процеса и затова няма как лого дизайна да бъде ефтин. Когато е ефтин, съответно не е добър и по-късно бизнеса или човека осъзнава грешката си, се връща назад и му струва доста по-скъпа грешката. Съветвам ви да работите винаги с дизайнери, които си разбират от работата и ще ви преведат ръка за ръка през техния процес, за да достигнете до най-доброто за вас. Чао!